Гургур и целувка от Мариана Василева. Екатерина Фетисова от Узбекистан. Ще завърши своето представяне с лента. Добър рисунък с лентата, доста близо стои лентата до нея, нарушава се. Може да поработи върху спиралите, основната техника. Ето отново лентата беше в тялото й. Закачлива и танцувална музика, но може би не до там класно изпълнено съчетание от Екатерина Фетисова.